Компаниите не се появяват на фондовия пазар случайно. Излизането на борсата е процес. Дълъг процес. Преди един бизнес да може да продава акции на публиката, той първо трябва да докаже стабилност, приходи, растеж, предвидимост. Частните компании работят тихо, но публичните компании трябва да се отворят. Финансовите отчети се одитират, операциите се проверяват, рисковете се разкриват. Нищо не остава скрито. Инвестиционните банки се включват, за да оценят бизнеса и да структурират предлагането. Юристите подготвят разкритията. Регулаторите одобряват листването. Едва тогава акциите се предлагат на публиката. Този момент се нарича първично публично предлагане. Собствеността се разпределя, контролът се споделя, капиталът става достъпен. Но достъпът идва с правила, 3-месечни отчети, публичен контрол, постоянни очаквания. Не всеки бизнес иска това и не всеки бизнес го преживява. Излизането на борсата не е награда, то е сделка. В следващия епизод ще обясним защо компаниите все пак го избират и какво печелят, когато станат част от публичния пазар.